ti da spreda ti. Lorke je spinu. Lorke, ja ću se vredno sa kačem tam gore. Iskučiti je tam. Zadržimo delu. Приредим по един чевър за парашют. Ама тия кубинки викаш, като ги обунал, ви взимате с тук и четвърки на краката, а? Бъде също като ги смеят катията, скача на тя мачка. Така че никогато родно не си ясна няма. Я кажа, колко си годинки? На три. Я махай там, а как е. Има пак. Thank you.